Началото на годината е времето, в което земеделските производители се запознават с новите и предстоящите да излязат на пазара продукти, както и с техните предимства. Фирма Агробио Семена отчете успешна юбилейна 2015 година. Пред събралите се в Пловдив земеделски производители управителят Емил Милков представи новата селекция хибридни семена. За тези 10 години, колеги, ние успяхме да спечелим доверието да бъдем ексклюзивни, изключителни представители и вносители на няколко фирми за семена. Това са фирмите My Agro от Турция, Семенис Монсанто за зеленчуковите семена, New Seed, Съединени американски щати, както и на един селекционен център от Тексас за сурга. Утвърденото портфолио на компанията е изградено от високодобивни, подходящи за нашата страна хибриди и сортове при всички земеделски култури. В сегмента високо оринови слънчогледи с гордост мога да заявя, че стоиме много достойно и сме едни от първите с едни от най-добрите високо оринови слънчогледови хибриди. Това е Олива Клиърфилд, Дует Клиърфилд и Кобалт Клиърфилд. Олива Клиърфилд е предоставен ексклюзивно на фирма АСМ, която има най-голяма заслуга за внедряването на този хибрид. В сегмента на маслодайните хибриди, за мен е гордост да ви представя накратко нашата най-нова платформа, която се нарича SmartOR. От думата Smart, умно, умни решения, и OR от ОРОВАНЧЕ, синя китка. Хибридите, които ще представяме от тук на сетне в тази платформа, ще притежават задължително три основни компонента. Clearfield, устойчиви на пулсар, устойчиви на всички раси синя китка, устойчиви на всички раси мана, както и други допълнително добавени стойности, като високо съдържание на масло, устойчивост към други болести. Новата платформа цели реализиране на високи добиви и възможност за отглеждане при различни условия на почвени типове за плевеляване и наличие на паразитна синя китка. За мен е чест да ви представя два хибрида от тази платформа. Хибридът Meteor Clearfield на турската фирма Май и хибридът Impact Clearfield на американската фирма New Seed. Маслодайните хибриди от фирма New Seed ние още предлагаме хибриди в един специфичен сегмент, наречен Confection. Сигурно сте запознати, тук са хибриди, които се използват в пекарната индустрия, както и в белачната индустрия. Тук са хибридите ни Конфета, няколко Ягуара, както и Баджер, един хибрид, който става все по-популярен, който се използва както в белачната индустрия за производството на ядка, така и за птичи слънчоглед при изхранването на птички. Отличникът доказал своите качества и предимства при маслодайните слънчогледи е хибридът Олива от Clearfield технологията. Това е най-перспективният високоолийнов, високомаслен слънчоглед, който ще предлагаме и тази година. Отглежда се по технологията Clearfield. Олива има способност да натрупва изключително високи нива на масло, до 51%, както и на олинова киселина. 89-91%. Слънчоглед Олива има способност да ви даде стабилни и постоянни добиви. Както виждате тук, от 350 до 450 кг от екър. Особеното при нея е, че няма нужда от пространствена изолация, която да попречи натрупването на достатъчно количество масло и олинова киселина. Олива е хибрид от ранната група слънчогледи. Растенията са средно високи, около 1,50-1,60 см. Резултатите от опитните и производствените полета са категорични. През миналата година сме извели над 20 опита. Резултатите от опитите са, разбира се, разнопосочни, в зависимост от климатичните условия. Но като средни добиви можем да констатираме, че всички наши маслодайни хибриди реализират добиви над 300 кг и са с потенциал над 400-450 кг. В това число мога да спомена хибридите Торино и Камаро, които биха всички рекорди и реализираха добиви над 500 кг от декар на някои места, като средни добиви са около 400 кг.
Това са високомастени хибриди с съдържание на масло над 45%, изключително подходящи за отглеждане в нашата страна хибриди. При царевицата новите попълнения в семейството на Агробио семена са два нови хибрида – Матео 290 по ФАО и Грандио 380 по ФАО. Те притежават пластичност, устойчивост към болести и висок добивен потенциал. Христо Христов, търговски менеджер в дистрибуторска компания, изрази щастието си от доброто партньорство и постигнатите цели през годините. Успешно си партнираме и всяка година увеличаваме не само портфолиото, а и обемите продадени количества семена. Това се дължи на чудесните хибриди, които фирма Агробио Семена предлага на българския пазар и внедрява постоянно нови високодобивни хибриди, слънчогледи, царевици, последно време сурга и соя. Започнахме отдавна с един хибрид, познат на, може би, на всички фермери в България, който беше и стандарт за Clearfield хибриди, познатия Армада, селекция на турската фирма Meiagro. Дълги години той наистина беше стандарт в ИАСАС за Clearfield хибриди. Фирма Агробио Семена има добрия навик всяка година да ни изненадва с нови и нови по-високодобивни хибриди, слънчогледи и царевици.